Марта Далчева, гинеколог съм. Аз, понеже много внимателно слушах госпожа Хофенер, и видях, че много неща се повтарят и в България. По принцип, целта ми е обща. Тоест, нещата стоят така, да се роди едно здраво бебе и жената да е здрава, да е щастлива и да няма усложнение. Но, според мен, голямия проблем идва от отговорността, кой е поема отговорността за това. И всъщност ние, лекарите, може би понякога наистина от страх или може би от оценката за това какво би могло да се случи, понякога накланяме везната към оперативното раждане. Но мога да кажа, че в болницата, в която работя аз, например, повечето лекари, принципно, са по-склонни да оставят жената да роди нормално. Тоест, това за нас е най-доброто нещо, което може да се случи. Секцията, ние не сме привържените на секция, но има определени колеги, които чисто по някакви причини техни, няма да ги коментирам, защото пък правим, че сте ги обсъждали помежду си и ги знаете, също известни. Така карат жените да и даже им предоставят и медицински показания за секция, което всъщност може и да няма такова. Но това вече зависи от колегата, при който сме попаднали и с каква нагласа е той. Така че ние лекарите също сме хора, имаме си някакви идеи, мисли и чувства и всеки е различен. Така че, да. И всъщност предполагам, че Олга ме покани, благодаря много за поканата, забравих да ви кажа. Точно от тази гледна точка, може би, защото аз също съм лекар, който така повече клони в везната към нормално раждане. Аз също имам две деца и съм ги раждала по различен начин. Едното го родих, извинявайте много, да го изключа телефона, забравих. Извини, някой е родил? Няма да... Не е родил. Почакай, не да говори. Всъщност, моята мисъл беше, че това, което исках да споделя, че едното ми раждане беше нормално, другото секция. И определено при нормалното раждане се чувствах много по-добре, цяло, здраве, много движена след раждането, докато все пак оперативното раждане си операция. И знаете, по-трудно се сдвижват жените. Пак индивидуално, но различно е, да. Защото има и жени, които много хубаво се чувстват след секция, няма никакъв проблем. Да, има и аз съм имала тези деца. Така че не, няма нищо страшно и в оперативното раждане, но ако се налагаме, да кажем. Сега, естествено, ние преценяваме, лекарите преценяваме, дали трябва да се направи секция или нормално раждане. И пак се връщам на отговорността за това, дали ще се роди едно здраво бебе. Тоест, дали нормално раждане на всяка цена. Аз мисля, че не на всяка цена. Тоест, има ситуации, в които наистина слагаме на везните нещата и понякога по-малко усложнено ще бъде, ако се направи много оперативно раждане. Няма страшно и от секцията. Не съм за, но няма страшно. Защото има малко залитане, ми се струва. Другото, което исках да кажа, според мен в България, както знаете, няма такива условия, може би както в Германия, нали, с реанимомобила, който е долу пред къщи, защото и доктор Байчева ще каже, има ситуации, в които действително секунди, да кажа секунди има значение. И реагираме много бързо и взето. Това има голямо значение. Така че отговорността за това, за вашия живот и за живота на бебето, всъщност го носим в болницата и ние. Ако
вие знаем, че има случаи много такива в България, които раждате вкъщи. Няма проблем и всичко е наред. В повечето случаи всичко е наред. Но има и случаи, в които има някакъв проблем. Те са много по-малко, слава Богу. Може би за това жените предпочитат да върват в болницата, за да са по-сигурни. Но когато дойдете в болницата, вече отговорността идва върху нашите плещи. Защото ако нещо се случи, фактически, ние сме отговорни за вас, нали така? И там идва проблем. Тъй като вие, ако си останете вкъщи и родите с дума, това е чудесно. Отговорността вече е ваша. Дойдете в болницата, може да се каже, че дулите и за това. Точно това искам да сега предисловието. Дулата. Ролята точно на дулата, според мен, тук е много хубава. Защото те са точно тази връзка, успокояват жената. Хубаво е дулата, предполагам, че се срещате от тях, че имате срещи предварителни, което е много хубаво, защото обикновено вие сте положително настроени, така мили, добри, красиви. И някакси жената се чувства много по-спокойна. И не сама, също така. Много важно. Да. И по този начин дори смятам, че се облегчават акушерките. Но има го и това нещо. Според мен, те ще кажат акушерките, това състезание. Конкуренция. Съм малко съм по-вчера, така че съм добре. Така че има го и това нещо тук. И затова си мисля, че е хубаво да има повече срещи между акушерки и дули. Друго също, като положително на дулите, мисля, че е хубаво това, че не сте медицински обременени. За мен това е добре. Да, това е добре. И тогава и точно това е позитивното действие на жената. И действително, според мен, това позитивно влияние наистина намалява процента на секция и всичко свършва добре. Така че аз съм само това. Има един малък момент, в който така с акушерките в разговора, те се притесняват понякога от неопитността на дулите, които има някои дули акушерки, които са първите гласа, да кажем, и учат. И много знаят. Обаче няма опит. Вие сте опитни акушерки, аз виждам. И те някак си дават мнение за някои ситуации, които не е правилно. Трябва да се въздържат от това, да дават мнение. А да са при жената, естествено. Това ми направи впечатление също така, че понякога за много елементарни неща има проблеми. Да кажем, най-елементарното хващане на вена. Защо мислите, че се хване вена? Това е нещо много елементарно. В смисъл няма нищо страшно в това и то. В някаква ситуация, ако изпаднем епидемично, това ще ни даде примерно няколко минути, които ние хващаме вената. Не толкова и нещо друго. Това е така елементарно. По принцип, за топки, за музика, за романти, за всичко, каквото искате, всичко това. Огажда ви се, по принцип, много малко са хората, които ще намръщат и ще ви кажат, естествено има и ирония много, но тя е, да, има и брънкане, има и някои забележки по-остри, особено на кошето, това се случва. Така. Така, мисля, че положително явление е другата. Аз имах едно раждане, за съжаление, само с Солова и то потече много хубаво. И съм много благодарна, защото тя наистина се държа тя помогна за раждането. И не пречи. И не пречи. Не се месеше на акушерките. Вас не ви снимах с майката на Обея. Следващия. И това, ти направи впечатление, пак така имаше малко негативна енергия малко. Защото това на акушерката, която е изключително върху професионалиста. Аз
с нея.